И така, чай сега, стой. Първо да намалим звука. Здравейте на всички. Разбира се, ако ми позволи играта да го намаля, защото е ужасно голям. Къде цъкнах аз въобще е. Това е новия Overwatch. Специално за вас, разбира се. И пускаме. Днес гледаме Мираж, дами и господа. Може би знаете, че някои от старите епизоди съм ги снимал преди 1-2 месеца. Това всъщност... Значи Overwatch е поредица, която не е нужно да е свързана по някакъв начин. Примерно може да има епизод, който да е преди 4 месеца и да е епизод 10. Може да има епизод, който вчера съм го снимал, да е епизод 11. След това още един епизод преди 5 месеца. Като цяло не, въобще не гледате, нали, как са подредени на самите епизоди, защото и аз, нали, много не ги подреждам, но този епизод специално ще е така. Няма да е хронологичен. Реших днес да го снимам и да го качи, защото искам някои неща да ви кажа в този епизод. Едно от нещата е, че видях в коментарите на... Казвате ми, нали... Казвате ми в коментарите за това, че коментирам, нали, играчите, че не съм кой знае какво, защо... Ами, да, Gold Nova Master съм, не съм от най-големите ранкове. Обаче като видя някой идиот, който дори не знае как да ходи, как да стреля, разбирате ли, направо ми става лошо, разбирате ли. И не мога просто да не си изкажа мнението относно това. Сега, играчите, които, може би ако сте забравили, които играят на някакво нормално ниво, не ги храня, защото са играчи, които си играят. Но такива, които са абсолютни дебили, няма как да не ги храна. Това иска да го кажа. Другото, което е, много ми е жал, че трябваше да ви нахрана лигата, че да можете да ми пишете коментари под клиповете. Иначе като говоря някакви нормални неща, няма да пишете коментари, но като кажа някаква хранилка за лигата и вече всички пичките почват да ви се работят и почвате да се правите. Ще напишете 1000 коментара. Сега нека се концентрираме тук. Първото нещо, което забелязваме, пича играе с P90. Няма лошо. Смол. И много ме дразни, нали, тия от вас, дето постоянно говорят, това хак, то не е хак, то не е хак, то не е хак, то не е хак. Трябва да имаме 100% доказателство, че някой да е хак да го банне. Значи не мога ми говорите. Сега примерно ще ми кажете, видя го през смолка. Ми не го видя през смолка, го чу, защото ти си бълък, бате, и защото не знам, нямаш никакъв геймсенс, бате. Защото трябва малко да мислиш преди да джиджнеш някой. И затова аз, нали, според моята преценка оценявам самия играч дали е хак или не. Ще видим, много драпа. Би трябвало вече да са го чули. Тук се оглежда. Нормално, добре застана. Има инфо за коннектор вече, че има един играч. Зад него няма инфо. Видим, нормално. Ето нормално. Ева, видя му АВП-то, видя го. Залагат на терористите. Гранатата беше добре, ако АВП-то още беше там. Малко е пушнало. Добре. Като цяло идеята на Overwatch е не само да банвам хакери. Като цяло идеята на Overwatch е с моите знания за CS, игра CS от доста време. Главно на 1.6 бях така горе-долу добър, как казвам, нали, не се хваля. Но просто адски много съм играл на 1.6. Тук на Global Offensive е малко по-различно. Все пак Global Offensive игра само 2 години. Тя е нормално. И като цяло идеята на Overwatch е всеки да научи по нещо ново с моите коментари от моите впечатления от игрите като цяло и така нататък. Като цяло тази игра е сравнително нова. Не от старите репортове, защото има новия скин за АВП-то. Чекна си ъгъла. Аз честно казано, лоу-бенгвам там в дясно. What? Ето е някакъв пичага, дето ги ташаки или просто не знам. Мисля, че си прави ташак с тях. Защото топ фрагва. Вижте ги тия звън. Аха, какво го за кола? Значи, в принцип е много готина оферта. Понякога случва да има играч на коннектор.
ако сте се качили на стълбите, не е лошо да спрейнете към конектора. Мен много често ми се случило да фащам килове така. Даже са ме репортвали един път, целият отбор ми казаха, че съм как, защото почти всеки рунд го правих това и почти всеки рунд имаше някое там зад това дървеното, ето в момента, ето го виждате. И почти винаги го убивах то. И той си мисли, че съм как, аз просто си спрейвах там. Добре. Напоследък може да не ме виждате много да цъкам CS, но не съм във форма и знаете, завършвам това нова. И клипове много не качвам поради тази причина. Но сега лятото, ако съм свободен, ако не работя нищо, ще видим. Може да има по-често клипове. Не ви обещавам. Може и повече да наблегна на социалния ми живот. Честно казвам, мисля, социалния ми живот е малко по... интересен. Но пък знам, че клиповете са важни и за вас. Така че ще се стара да правя двете неща, да ги балансирам. Винаги съм се опитвал да правя това, да ги балансирам двете неща. Не, това просто ми изглежда като човек, който... Да, ето, в момента го чу, в момента го чу. Сега някой ще каже тук го прости, просто го чу. Видя къде метна смолка. Не е лохак. В смисъл, дори да не е лохак, трябваше да му види според мен това, заглушителя на емката на този пич. А той дори това не видя. Така че... Просто гледаме играч в момента, който ги онва. И те са седнали. Боле, това са ми впечатлението за момента, да. Ще им как ще реагира тук. Добре. Уоу, хакера щеше да го убие. И при първия завой, и при втория завой. Добре, смолка за шорт просто беше супер всъщност. А този смолк, който видяхте преди малко всъщност е много полезен, като застанете, нали, удобно, можете с рикошет да го метнете. Макар че можете и нормално си го метнете, като се обърнете назаедно. Така пък гледате ато, докато го мятате. Някакво готино е. Да, креативен е в момента играч, който гледаме, с смолковете и флашовете. По интересен начин го използва. Флаша отгоре. Оглежда ги ъглите, няма какво. Ето калашник мисля си го взема, като му се намали малко цената, защото в момента имам много малко пари. В полета имам 1.80. Бомбата им е дробната, ами какво ще направи сега? Заложили се. Охо. Не. Той просто си прави тъшак с тях. По такъв седи. Опа. Дефюзва. Взеха го. Не, той играч е супер лежит. Обаче сега като бонус, дами и господа, ще ви дам още един Overwatch. Това няма да бъде всичко, дами и господа. Ще гледаме още един Overwatch. А може би в предишните клипове съм голд нова едно. Това е защото играх с... с кои хора съм играл. Нали, откакто играх с Влади и другите, дигнах ранг наистина, защото заедно си помагаме и знаем как да играме, но имах момент, в който не играх с тях и просто... Знаете, като играеш с силвари, де рангваш, играеш също идиоти като цяло. Така че не... много пъти съм ви казал, ранка не винаги ще ви покаже човека по какъв начин играе. Така че има хора, които са в Силвари са по-добри от мене, има хора, които са в Мастър Гардиан и са по-слаби от мене. Просто ранка е, знаете. Играеш, биеш, губиш. Ето зарежда сега. И да, този път сме на Инферно. Само че, защо всичко ми се скри, защо нищо не виждам? Как беше това? Айба. Окей, виждаме вече всичко. 4-1 за терористите. Ще да пуснем и X-Ray-а. А така. Ще трябва да го пуснем, за да виждаме всичко както си трябва.
Спомням си, преди имаше един пич, дето много ме мразеше. И имаше едно момиче, с което... Аз с което си писах като цяло. Просто си бяхме приятели. И... Нали, аз си казах, че гледам CS турнири. И... То пич много ме мразеше, нали, тя си пише... Говореше за мен, нали, с него. И той такъв гледа турнира и вика: абе, ти ако бяха истински прота, нямаше играт с лоу-хак. И аз направо тогава се пръснах, разбирате ли, смисъл. Защото, нали, играят там с... Виждат с X-Ray-а коментаторите и той си вика: няма играт с хак. Кулак, бро. Той от пичовете ето цъкат лига. И това е още едно доказателство. Повече хора цъкат лига са абсолютни идиоти и абсолютни дебили. Не искам да ви виждам, пичове. Значи това, което го казах за лига, е просто лично мое мнение. Аз си играя лига много рядко. Преди играх, сега не съм играл от половин година и повече. Но е така, време на време цъкам лига. Но като цяло лигата е много по-лесна от Дота. Защото има храст, има много по-улеснителни неща като цяло в лигата. Докато в Дотата е много по-сложно, поне според мен. Повече скил се изисква в Дотата, макар че пак е на същия принцип. Но също така Дотата знаете, много повече години, много повече са балансирали всички неща. Или просто съм свикнал повече на героите. Макар че Dota 2 съм играл много по-малко, но Dota 1-ката, мога кажа, че съм доста съм играл. Какво щях да кажа? Да, не се обиждайте за лигата, това си просто мое мнение. Нямам нищо против да си играете лига. Но знаете, 90% от всички играят лига са абсолютни идиоти от Полша, от Русия. Няма какво да говорим. И в CS има много такива идиоти, но като дигнете повече ранковете, има по-нормални хора. В лига, за да играеш нормални хора, трябва да си изиграл над 300 игри отгоре. Ме да не забравяме, че в CS се изисква повече рефлекс. В CS се изисква рефлекс, много повече наблюдателност. Много повече с... Всъщност в лигата не ти трябва никакво внимание със слуха, докато в CS слухът е едно от най-важните неща, които трябва да ги използваш. Да чуваш къде са противниците, разбира се. Някой играе CS GO без саунд, или като цял CS без саунд, просто да не се занимава. CS игра, която се играе с саунд. Това е просто нещо фундаментално. Нека сега обаче се концентрираме. Ми... Той ги видя мене, ако ме питате. Можеше да ги застреля 100 пъти. И двамата, само един я го оцели. И ще ви помоля да пишете някакви по... разумни коментари. Ета граната също е много готина, ако не я знаете. Его е. Тая граната просто е перфектна, ако някой си крие на циганско. Бето им е чисто. Би трябвало да имат инфо за това всъщност. Няма ли да залагате? В смолка. Но що не е зумнал въобще? Той с това АВП само гледа, ама... Той го използва за бинокъл. Ще видим. Да, вече знае къде е, вече някак да не знае къде е. И го уби, нормално. Мен много рядко ми се падат хакери, това много ме дразни. А пък като има хакери също ме дразни, така че да знам. Ама по-яко да гледам някакви хакери и да им се смея. Знаете, повечето хакери са деца. И точно това е забавното, да гледаш как играят. На Влади от един епизод имаш някакво детенце, дето гледаше през стените, разбираш такова. През всички стени ги следеше просто. Не знам какво очаквало, никой да не го репортни, да не го видят после в Overwatch. Тука па изведнъж зумна. Чакай го. Издигла. Не, ще разбере, че той зад него идва. Защото го видя, в смисъл, ако беше слоу-хак, ще да го види през стената, че той идва зад него.
защото беше минал от ляво, така че... Добре, този път е скалашник, този път скалашник да влезеш в апартаменти, нали е по-нормално, отколкото са бе. Макар че няма лошо апандега. А тръгвай, тръгвай! Какво като го видя и такъв направо си тръгна. То горе го чака с скаут или с АВП, не знам с кой от двете. С снайпер го чака, това е ясно. Малко за... не влезнах. Задухаха го то с снайпера с АВП-то, най-вероятно. Видим сега. Ага, видя го, да. При първото пикване го видя. Добре, смолка му въжи. Смолка беше всъщност добър. Ако беше скочил, наскачил водача от дясно, ще да е добре. Тук това ли ще ги скара? Той няма и бомба няма, той само ще сейфне. Добре. Пак с АВП съспект. Не знам, що играе с АВП. Макар че, нали, топ праг в отбора му. Не би трябвало да го съдя. Тук много избърза с изстрела. Не пиква още веднъж жълт. Трябва... Не дей така, бе, човек. На Inferno общо взето... Моят личен експириенс и статистика показва, че ако пикнеш веднъж някой с АВП на мидъл и след това се покажа... Нали, и двамата не се убиете, след това най-вероятно той ще седи на едно място, ще те чака. И след това, ако прошиш импо да го пикнеш, най-вероятно ще умреш. Защото той вече е на позиция. Взеха го, бе. Опа, чайте да махна мишката, че... Ах, така на другия екран не служихме. Между другото, ми се е случвало в рапса да ми се бъгва и да ми записва и двата монитора, което е много досадно. И такова отдясно има някакви черни неща, просто ги няма. Дори не бекграунда не ми се вижда. Само гледате някакво видео, примерно... Някаква много странна резолюция, 1080 на 2000 нещо такова. Или 3000 или колко беше. Няма значение. Просто някакво много... Все едно гледаш Хари Потър, лайд. Ето ме обратно. Така. За сега всичко окей. Има повече килове. Тези от неговия отбор просто няма толкова шансове. 18. Не, мерника му не помръдва просто като гледа на мидъл, което е добре. В принцип, като някой е слоу хак, много си личи като седи с АВП на едно място и някой се доближава през стена, защото самия лоу хак го залъгва, че то тръгва да идвари нещо, което той си мърда е така леко мерника или нещо такова. Но неговия мерник дори не трепери, разбирате. Та граната беше много луда. В момента гледаме нормален играч. Дига шум, за да може неговите да отират на А. Те вече са там. Иска се жертва най-вероятно. Вече момента... Те контртерористи седят на Б през цялото време. Те са сигурни, че ще ходят на Б. Някой им е дал много грешна информация. О, в краката. На две кръв. Играе по много странен начин с АВП-то. Не съм виждал сега някой да играе така. Да го използва за бинокъл. Той си ходи на всяка с АВП-то, то пич. Него не му пука, разбираш. Не знаеш, че е там, защото... Просто нямаш никаква идея, че он е там през цялото време. Никакъв хак нямаш, брат. Съжалявам много, че сте репортнали, трябва да...
да си изгубиме времето всички, всички те гледаме дали си хак. Но сега, дай-ми с това се чуйте. Това всичко ли? Това всичко ли? Защото викате, а ти не качаш клипове, много рядко, това нова. Не всичко това, дай-ми са. Още един Overwatch ще направим специално за вас. Аз ги гледам до края Overwatch-овете, дори да няма смисъл ги гледам. Его е. Тегли се Overwatch-а, дами и господа. Просто всичко гледаме. Всичко е ток и жи. Ца! Ай сега видим, на какво ще гледаме, на кой мап? Па, дано на Name Inferno. Dust 2, супер! На Dust 2, аз лично най-лесно познавам като някой схак. Но, за съжаление, пак ще гледаме човек, който играе с АВП. Цяло много врочно умра да гледам хора, които играят с АВП, защото като цяло не виждаме чак толкова екшен. То как го стрелна просто. Добре, добре. Късметлия, късметлия, извай късмет този път. Добре, че го обенгна. Или в краката го оцели, едно гвед. Той си издаря с тия флашки. Е, това е много тъпо. Значи, като имате момента на изненада, аре не се издавайте, защото е в момента пича направи. Сега не знам какъв ранки е, нали? Но направи грешка, но не сега пето го чака, защото видя флашките, видя гранатите, глупостите. Ама и той го чака на много странен нъгъл в момента. В момента го гледа точно нъгъл, в който някой с лоу-хак би гледал по принцип. Да, и излезна точно като спря го гледа. Още от сега виждаме нещо съмнително. И това, както кам, не е достатъчно. Трябва да има ситуации, които да са, нали така, спорни. Ситуации, на които да видим всъщност нещо така. Сещате се. Окей. Този го уби. Ами сега как ще застане? Не, по принцип, като има един на мидъл, не мога с АВП-то да застанеш така. Освен ако не знаеш, че няма никой там. Той го чу как излиза. Аре де, заставай ги гледа от шорта, какво чакаш? Пак се разминаха. Не. Тук просто не можа да го видиш, че скача, защото просто беше зад вратата, брат. Просто беше зад вратата и беше много далеч, че да го чуеш. И инфо нямаше. Тука драпат, тука терористи. Тука терористи трябва просто да ги смажат. Но той не знае къде се намира. Нали ви казах, саундът е много много важен в CS. Трябва да знаеш горе-долу на какво разстояние те чуват и на какво разстояние ти ги чуваш и откъде трябва да идват. И това не е нещо, което да мога да ви го, нали, да ви го обясня. То с игрането много се усеща, нали, горе-долу къде трябва да ходиш на shift, горе-долу къде трябва да тичаш. Е моменти, в които нарочно трябва да ходиш, че да ги залъжиш, че си на определено място, след това на shift тръгваш към друго място. Това са такива mind games, общо взето. Добре, сега имаше две ситуации, които бяха много мангалски. И тук отново си премести мерник то преди да се покаже надолу. Имаме три ситуации, които са много... Suspicious. Но по в момента гледа шорта. Пита се, се прикрива ли, не знам какво. Си гледа оръжие. Знаят го, че е тук оръжие. Купи си една емка, бе. Терикат. Видяхме резултата.
Той веднага ротейтва. Всички ротейтват. Но то път и от друга страна имат право да ротейтват, защото... Айм се. Не, това беше много... слопи. То му уби. Явен сега. Не чака ги да се покажат тука. То залага. Не чака то сега пето да му дойде, ма. А им едно в едно. Им с пистолет, че каше го прецаха. И тук отново точно ни терористът не гледаше към него и той точно тогава излезна. Няма да ротейтнеш вече, бе. Знаеш ли къде са? Или пък не ги знаеш къде са? Много странно... За цяло всички хакери са големи балъци. Много пъти съм го казвал. Просто научете се да играете, не използвайте хакери. Ще ви баннат така или иначе. Ако първия път не ви хванат, ще ви хванат втория или третия път. Все ще ви хванат някого, развивайте. Ево, то в момента съм нещо сорта на 90% сигурен, че е лохак. Но за 90% не мога банна, разбирате ли? Обаче след това се намери някой, който ще го репортне пак и ще го баннат. Точно това е цяло идеята. Това е идеята на Overwatch, защото то не е само един матч на този играч. Те ще сложат още няколко матча на този играч, за да ги видят другите хора. И ще го баннат, разбирате ли, като намерят самите. Но в момента, като аз нямам достатъчно доказателство, нали, и имам стабилни моменти, в които правя някакви неща, които са много, нали, за подозрителни. Така да, подозрителни. Но това отново не е чак толкова достатъчно. И ще видим накрая, ще видим накрая какво. Още не съм решил, много се колебая. То го видя. То го видя. То знаеше, че е там, защото имаше инфо. Но стави пича да го... да... обезвреди. А, да, но... А, не е края, екстра. Ай, сега с пистолет да те видиме, тарикат. Не ми как ще изиграете пистол рунда. Като си терорист и си с лохак, честно казано е... Много по-различен начин на игра, защото... Знаеш къде няма контртерористи, къде има... По-лесно му изберете място, къде заложите. Той го знаеше къде, защото он не го бил умря. Дано не е само това рунд. Айде, дайте ни още един рунд. Искаме рунд. Искаме рунд. Искаме шибан рунд. Дайте ни рунд. А, така. Е, това е. Е, това иска. Е, това е. Искам нещо подозрително да видя. Ако видя нещо подозрително... Обам вам! Аз между другото не гледам чак толкова мерника му, колкото хората през стената. Този го видя леко на гълчето. И аз го видях. Е сега им как ще го изигра това. Не гледам надясно няма... Е, това беше много странно, защото... Точно в този рунд... Трябваше да го види, разбирате ли? Ако беше лохак, трябваше да го види. Що не го видя, брат? Защо не го видя, човек? Защо не го видя?
Добре, имаше няколко момента, които бяха много така. Аз мога да кажа, че е хакер, но не мога да го репортна, че е хакер. Разберете ме. Това трябва да го разберете много добре. Просто... не става, разбирате ли? Оня момент Сабе Петовец седеше на лонга, беше супер, супер странния. Просто знаеше, че Оня го чакаше. И всички го видяхме това. Всички го видяхме, че знаеше, че го чака. И след това Оня дец излезна от Мидъл, той гледа шорти точно в Оня преди да тръгне да излиза, погледна на Мидъл. И Оня като скочи, нали гледаше шорти, след това отново погледна надолу. Имаше три момента Сабе Пето, които бяха много така. Обате майка му дева, аре, просто да си е бана майката човек, да не се сърдите, просто ще го баннем, защото знаем, че е хак, защото видяхме на лонга за какво става въпрос. Да, това на лонга мисля, че ми е достатъчно, защото точно като не го гледаш, точно тогава се обърна и излезна и го уби. И на мидъл като цяло, последния рунд не знам дали се е преструл или изключил хака, нямам никаква идея, обаче онова на лонга просто не мога да обясните. Добре, да речем го обясните късмет. Значи след това е на мидъл късмет. След това още един път като скочи на чорта късмет. Сори, брат, това, че си отиваш. Това е всичко от мен, дами и господа. Дано да ви харесал този троен епизод на Overwatch с три Overwatch-а. И ще се видим не знам кога, когато кача клип. Имайте търпение, ще видим кога ще се върнем по график. Не знам дали ще се връщам отново по график всеки ден. Ще го измислим, ще направя възможно лятото така по-натам към юни месец, да има така, нали, всеки ден, ама да сега не ви го обещавам, ще видим какво ще стане. Това е всичко от мен и чао!